Представете си, че никой никога не може да ви уволни или съкрати. Представете си, че можете сами да решавате колко пари да спечелите тази седмица. Харесва ли ви? Тогава добре дошли при нас. В следващите няколко минути ще ви запозная с едно ексклузивно откритие. То е толкова уникално, че ще извърши революция в индустрията на подмладяването. Той е не само мощен, иновационен пробив, но и нещо повече. Това е цял свят от нови възможности. Представяме ви AgeLock, революционен пробив в подмладяването, чиято главна цел е борбата с самата причина на стареенето. Можем да обрисуваме AgeLock последния начин. Представете си, че процесът на стареенето е отворен кран, от който вместо вода изтичат видимите признаци на остаряването – бръчки, увяхваща кожа, торбички под очите. Множество фирми предлагат отстраняването на тези признаци като с парцал или четка. Всички те заявяват, че именно тяхната четка е най-добрата. Ще ви хареса ли, ако ви кажа, че с помощта на AgeLock вие можете просто да затворите този кран и да спрете появяването на признаците на остаряване? Това е абсолютно нов поглед към проблемите на стареенето. Как мислите, можете ли да спечелите пари, предлагайки тайната на младостта на един свят, който иска да остане вечно млад? Всъщност, именно разбулването на тайната на младостта е била целта на Нускин последните 25 години. Неотдавна президентът на фирмата Труман Хант заяви: "С AgeLock нашата мисия е изпълнена." Нускин започва своето приключение в търсене на тайната на младостта още през 1984 година. Започна с революционния метод да се използват влагозадържащи средства, които да осигуряват съхраняването на влагата в кожата без използването на масла. По това време още никой не беше чувал за такъв метод. За последните 20 години Нускин затвърди традицията да бъде първата фирма, която предлага продукти с доказано ефективни резултати на базата на иновационни съставки. През 2005 година компанията представи биологична добавка с използване на нанотехнологии, която съдържа и ресвератрол, мощен антиоксидант от кожицата на гроздето. Всички тези термини започнаха да се използват от широката общественост чак 4 години по-късно. През 2006 година Нускин пусна True Face Essence Ultra, съдържащ патентованата съставка ецетин. Уникален ингредиент, който възвръща способността на кожата да използва собствения еластин и колаген, точно както на 20 годишна възраст, научно доказано от медицински изследвания, извършени в Калифорнийския университет. Тъй като е иновационна, продукцията на компанията е уникална, емоционална и вън от конкуренция. Продуктите сами създават лоялни потребители за дълги години. 52-годишната Диана взе участие в 90-дневно изследване на Нускин. Тя използва гел за лице AgeLock и Galvanic Spa 2 пъти седмично, а също и серум с ецетин сутрин и вечер. И всичко това само върху дясната част на лицето си. Погледнете снимката. Разликата е очевидна. Диана каза, че кожата от дясната страна на лицето й изглежда точно както когато е била на 30 години. Всъщност, първото поколение AgeLock беше насочено само към една от причините за стареенето. Най-чудесното обаче е, че това отвори вратата на учените от Нускин да продължат изследванията. Сега тези изследвания са свързани с изучаването на причините на стареенето вътре в нашите основни строителни блокове – гените, които са отговорни за нашето биологично стареене. В периода на младостта работата на тези група гени е насочена за създаване на молекулярната химия на младостта. Факт е, че започваме да стареем още от момента на раждането си. Хроничното стареене е неизменимо, обаче сега с AgeLock можем да повлияем на биологичното стареене. Отдавна е известно, че нашата генетика влияе на това как стареем, но до днес ние не разбирахме кои гени в действителност отговарят на този процес и как го правят. С помощта на патентованата технология учените от Нускин определиха групата от гени, които заедно работят за създаване на химията на младостта, т.е. на известните досега група гени на младостта. С възрастта активността на тези гени се понижава и химическите процеси се осъществяват все по-трудно, позволявайки да се натрупват увреждания. Използвайки новите знания, учените от Нускин неуморимо работеха за създаването на ново поколение AgeLock. Този нов подход в индустрията на антистареенето възвръща нашите гени в същото състояние, в което са били в младостта, позволявайки им да функционират по-оптимално и да премахват признаците на стареенето по естествен път, запазвайки така младостта. AgeLock заставя нашите група от гени да работят както в младостта. През октомври на 2009 година Нускин отпразнува 25 годишна успешна дейност и пусна ново поколение AgeLock. Ежедневна система за грижа на кожата, насочена към широк спектър увреждания, от видимите признаци на стареенето до причините, предизвикващи остаряването на молекулно ниво.
Такова нещо няма да намерите никъде. Nuskin има пълната увереност в ефективността на продукцията ageLOC. Nuskin открива цял нов свят на антистареенето. Продуктите на базата на ageLOC бързо ще направят компанията Nuskin световен лидер в индустрията на подмладяването. За тези, които ще станат партньори на Nuskin, играта започва. От момента на започване през 1984 година Nuskin непрекъснато расте. В това променливо в икономическо отношение време, когато много фирми се закриват, намаляват обема си и отстъпват, фирмата Nuskin продължава да процъфтява. Но най-голямото разширение все още предстои. Според специалистите, Nuskin ще порасне от 1,4 милиарда долара през 2010 година до 4 милиарда долара в следващите 3 години. Не напразно списание Forbes през януари 2009 година препоръчва закупуването на акции на Nuskin. По Fox News показват невероятното покачване от 142% на акциите на Nuskin Enterprises. Между фирмите за пряка продажба, чието акции се курират на Ню-Йоркската фондова борса, Nuskin изплаща най-висок процент комисионни спрямо обема на продажбите. Към днешна дата Nuskin е изплатила над 6 милиарда долара комисионни. Само за 2008 година са изплатени 530 милиона долара. Тъй като фирмата е публична, всеки може да провери тези данни и сам да се убеди. Най-добрата новина за вас е, че Nuskin търси хора ориентирани към бизнес, които искат да работят и да вземат участие в бързо развиващия се пазар. Nuskin расте, а така и възможността за всеки предприемач. В момента се намираме на правилното място, в правилния момент. През близките години спускането на ageLOC на пазара е планирано тройно увеличение на годишния оборот. Фирмата Nuskin с 25 годишен стаж, финансово стабилна, готова за мащабно развитие, използваща патентовани научни технологии, създава за вас изключително удобни условия. Това е идеалната възможност да започнете веднага. Да, вие можете да владеете бизнес, който ще ви даде финансова независимост и свобода. Нашата бизнес стратегия ще ви покаже как да го направите.